Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа. Здравейте, господин Велев. Здравейте. И Красен Николов, който е журналист, колега от Медиапул. Той обаче е на пряката ни линия. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че приехте поканата ни и че ще имаме възможността да си говорим през следващите минути. Ще ви помоля за един бърз коментар по отношение на този шпионски скандал. Вече се прави логическата връзка между него плюс разстрела на Алексей Петров и евентуалното ни присъединяване към Шенген. Че това ще се отрази недобре на решението, което предстои да бъде взето сега в началото на септември. Конкретно от Нидерландия говоря, защото тя е една от страните, която ни блокира предишния път. Правите ли и вие такава косвена връзка? Като последователност на събитията има такъв ефект, разбира се. Да, България изобщо не изглежда добре в момента с тия два скандала, един след друг. Разбира се, между двата скандала аз не виждам абсолютно никаква връзка. Да. А нали, другото би било прекалена теория на конспирацията. Не, тук говорим за имиджа по-скоро, това, което се случва в държавата. Като струпване, да. Обаче, нека да видим какво се случва всъщност това лято. То е интересно лятото на 2023 година. Значи, то започна с обичайните лесни новини за горещини, цените на пържолите и кебабчетата по плажовете. Абе да ви кажа, май месец си беше, ако го броим за лято, доста май месец интересен беше друго. Месец. Но започна кротко и изведнъж това, което се случва, България сякаш върви две напред, една назад или една напред, две назад, защото след масовите протести срещу домашното насилие, което е абсолютно полезно и модернизаторско усилие, идват тези скандали, особено скандала с убийството на Алексей Петров, където убиват важна фигура посред София или айде в покрайнините на София, посред бял ден. Нещо, което е дежавю от, да кажем, 1996 година. Искам да кажа, не че има връзка между тия неща, че България нещата са много противоречиви. Вървим малко напред и след това се връщаме назад. Да. В момента това, което се случва, ни връща, разбира се, ни дърпа назад. Господин Николов, вие какво мислите? Един бърз коментар да направим по тези въпроси в глобалния смисъл, за да се задълбочим вече конкретно по темата, която ви поканихме, именно разстрела на Алексей Петров. Специално за Нидерландия и приемането на България в Шенген, много зависи там не толкова от разстрела на Алексей Петров, който естествено може да бъде използван. Сравнително той е бърз политически аргумент в полза на десните, консервативната партия на Марк Рюте. Там е въпроса дали социал-демократите на Тимерманс ще получат превес, ще продължат да имат превеси през септември в социологическите проучвания преди изборите в Нидерландия. Тъй като знаете, че Нидерландия се управлява от служебно правителство. Така че по-скоро зависи от вътрешната политическа обстановка в Нидерландия, отколкото от това дали Алексей Петров е убит в София. Ако консерваторите на Марк Рюте започнат да изравняват резултата, така да се каже, и получат шанс отново да съставят правителство, Алексей Петров може да бъде използван. Добре, да погледнем към конкретния. Искате нещо да добавите ли, господин Велев? Не, така е, това е... Так, точен анализ. Да погледнем конкретно към разстрела на Алексей Петров. Изключително много се говори през последните 24 часа, конкретно вече за версиите. Днес в ефира ние на няколко пъти се отрече версията, която се допуска за политическата линия, за политическо убийство. Какво мислите вие, какъв е вашия анализ на база на оскъдната информация, която имаме от разследващите? Нямаме почти никаква информация. Работим с източници, всеки един журналист в общи линии и доста спекулираме, търсейки отговори на ключови въпроси. Значи на база на оскъдната информация, да. На база на това, което от моя журналистически опит последните 30 години, знам, че в такива случаи обикновено нищо не е такова, каквото изглежда. После се оказва, че е било нещо съвсем друго. Защото ние знаем ли кой защо уби Андрея Луканов, кой защо уби Илия Павлов, кой защо направи атентата на Иван Тодоров, доктора, от който изскочиха едни снимки, които разтресаха правителството на Симеон Сакскобургготски. Не знам колко от зрителите вече си ги спомнят тия неща. Кой защо уби Георги Илиев. Има въпросителен за поръчителя при предишното покушение на Алексей Петров. Да. Имахме задържан украински гражданин. Той е отпуснат даже. Да. Сега, очевидно в случая
от нещата, които се разбират, става дума за човек, който е станал последните месеци под някаква форма политически посредник. Освен бизнеса, който е имал, и целия му бекграунд, за който знаем и описахме последните дни всички медии. Две са основните, според мен, хипотези. Едната е, че някой иска да разклати положението в държавата, което според мен е по-малко вероятно, макар че не е изключено. Другата е, че някой усеща, че в държавата има безнаказаност и разчиства стари сметки. Двете версии, да, които за вас са по-скоро потенциално възможни, чисто като мотиви и аргументи. Добре, господин Николов, наистина много се говори за политическата връзка на Алексей Петров през годините с различни политически субекти. Било то партийни формации, било то политици, лица. В случая се вдигна много също така темата по отношение на това какъв медиатор между Кирил Петков, Бойко Борисов е бил Алексей Петров. Къде са се срещали, какви срещи им е организирал, пък връзката с бащата на Кирил Петков. Разбира се, това е всичко в сферата на, как да кажа, малко смешно ще прозвучи и жаргон, но една жена каза, тъй като нямаме конкретика, същевременно обаче нямаме опровержение. Не една жена. Това се говори в кулоарите на парламента от много източници и всичките те са неофициални. Така че не една жена каза. Така, да, ама са неофициални източници. Това исках да кажа. Няма кой да застане с лицето си, за да говорите неща. Да. Напълно вероятно е Алексей Петров да е убит по две версии. Така, основни са за мен в този случай. Единия е, че е свидетел на нещо, че знае много и че просто някой човек, който е поръчал убийство, не иска този човек да говори в бъдеще, да използва това, което знае, за да получи нещо. А втората версия са пари. Бизнес. Тъй като бизнес, този човек беше навсякъде. Имаше твърде много интереси, твърде много контакти и съответно можем да подозираме, че има и твърде много врагове. Той знаеше много. Имаше невероятно силни контакти в службите. Бивш съветник, бивш оперативен работник ДАНС, бивша барета в МВР, политически брокер. Той не е бил политически брокер от последните два месеца. Той е политически брокер от 20 години на приливи и отливи. Така че всичко би могло да бъде, но за мен основните две версии са за да не говори, за да замлъкне завинаги и пари. Господин Николов, къде остава другата спекулация по отношение на версията, че Алексей Петров е имал амбицията да се върне отново в службите, някъде в ръководството на службите. Сутринта слушах даже в допълнение, че му било обещан пост вътрешен министър. Това за вас колко правдиво, правдоподобно звучи? Много, защото не знам доколко е било вероятно това да се случи, но със сигурност някой, който е имал позиция, е обещал на Алексей Петров това, защото той го каза публично. Той го изговори. Алексей Петров е един много умен човек, който знае как да манипулира обстановката около себе си, включително публичната среда. Знаеше. За да го каже в интервю, това означава, че той е имал реални очаквания нещо подобно да се случи. И поне е бил 50-50. Той се е опитвал да наклони везните в своя полза. Господин Велев, да разсъждавате и вие над тези две версии, конкретно идеята и желанието. Прав е колегата. Алексей Петров наистина през целите тия десетилетия е бил политически брокер. Просто той беше някъде отишъл отзад. Сега последните два месеца се появи и изплува, така да се каже. Така. Което е знаково. Иначе аз много не вярвам на версията, че някой ме обещавал и е било сигурно да за вътрешен министър или съветник на важна позиция, защото все пак ние си спомняме протестите, които бяха 2013 година, когато Пеевски начало на ДАНС. В смисъл, това е така малко, ми се вижда, едва ли някой би посмял да го направи, но интересният въпрос, който излиза сега, е, че наистина
А във всички тия случаи винаги става дума за едно и също, и то е за контрол върху службите. Защото чрез контрола върху службите получаваш контрол върху всякакви ценни неща. В този ред не мисли, бил ли е мишена през един дълъг период от време с информацията, с която Алексей Петров е разполагал, тъй като през последните дни активно се застъпва тезата, че той наистина е имал информация изключително сериозна за много хора. Трудно ми е да се репортирам. И господин Ников казва, едната версия може би е станал свидетел на нещо. Да, трудно ми е да се репортирам по това, което се знае. По-важният въпрос е, че сега това, което изглежда ще се случи, е, че ще започне пак борба за контрол върху службите и по-точно за смяна на ръководството им, което е така не е особено полезно движение, защото знаем, че в България постоянно сменят шефовете на служби и постоянно от това става все по... нищо хубаво не проистича. Службите не се реформират чрез смяна на шефовете им. Реформата, разбира се, трябва да е много по-голяма и не бива усилието да се свежда само до това. Кой ще овладее шефовете на службите? Добре, господин Ников, можем ли да поговорим малко и за това дали е възможно да има мотив, свързан с застрахователния бизнес на Алексей Петров? Какво да. Мислите вие? Защото, да кажем, аз ви представих като журналист, колега от Медиапул, всъщност безпрецедентен ниск имаше срещу Медиапул от засегнатата страна за страхователя в случая за 1 милион лева, нали така? Това беше искам. Безпрецедентен ниск срещу журналисти. Да, безпрецедентен ниск. Тогава ставаше въпрос. Надявам се, никой не подозира нас. За законодателни промени се касаеше. Стенограма на Министерския съвет, която вие цитирате, отправени въпроси към застрахователното дружество. Няма да влизам в кой знае какви детайли по тази тема, но там се касаеше за едни промени в закона. Да, които в крайна сметка Лев Инси и Асоциацията на застрахователите ги оттеглиха и се съгласиха тези промени да бъдат направени. Не знаем защо се съгласиха в последния момент, тъй като техните аргументи бяха изключително, как да кажа, не изглеждаше като да е възможно те да се съгласат в който и да е момент с тези промени. Версията на Алексей Петров и на самото дружество Лев Инс по отношение на кодекса за застраховането беше, че има голям риск за пазара за българските застрахователи заради измами в чужбина. Той дори беше се похвалил, че е ходил лично да разследва италианската източването на пари през застраховки, които било извършено от италианската мафия. Само че и на българския пазар имаше известни проблеми. Лев Инс през последните 2 години, доколкото помня, налага много агресивна ценова политика по отношение на застраховката гражданска отговорност, което прави пазара изключително труден пък за останалите застрахователи. Не казвам, че това е мотив за убийство, защото това е много сериозна история, но покрай Алексей Петров, свързан основаното от него дружество Лев Инс, той, знаете, накрая нямаше официална връзка с Лев Инс. Има много пари. Има много пари и много интереси. Това също със сигурност трябва да се разследва от прокуратурата и МВР. Благодаря ви, господин Ников, за това, че се включихте в ефира ни. Красен Ников, журналист от Медиапул. Господин Валев, да завършим с вас. Извършителите обикновено се намират сякаш по-лесно. Трудната задача и голямото неизвестно в едни такива престъпления е поръчителя. По-рано говорих с Димитър Абрашев, пак наш колега от БТА. Той каза, така работи схемата, че дори между извършителя и поръчителя няма връзка, има посредници, точно за да се скъса тази връзка и да е още по-трудно за да се стигне до поръчителя. Така ли смятате и вие? Така смятам. И доколко сте оптимисти, че ще се стигне наистина до поръчителя да се раз... Така и смятам, човека с пушката може и да обвинят някого, обаче наистина поръчителя, за да се разбере, това е сложната част. Аз бих казал, че дали, ако в България някой ден стане истинска първосъдна реформа, един от резултатите трябва да е, че да няма повече такива убийства и да се разкриват по някакъв начин поръчителите.
Това ще е крат, това би било крачка напред. Имаме ли въпросителни към службите? Поставя се този въпрос доста активно през последните дни. Доколко е свършена една работа с оперативна информация, ако има такава оперативна информация? Работят ли добре службите? Това стои ли пак на дневен ред? Често говорим между другото за това. Днес и премиера Николай Денков свиква службите и МВР в Министерския съвет в 15 часа. Определено стои на дневен ред. Въпросът е да се използва принципно, а не с, както казах, с цел да бъдат овладяни от наши хора, да бъдат наистина независими и да могат да работят добре. Между другото, въпроса с службите, има интересни въпроси, свързани и с посочените за руски шпиони българи в Лондон. Да. И оттам идва изтрупването, може би, на събития, които и според евродепутат Андрей Ковачев гостува по-рано по друга тема за Северна Македония, но на финала на разговора го попитах. Той каза, да, абсолютно е възможно всички. Това струпване, вие така го нарекохте от събития, за съжаление, в такава посока, да се отрази на процеса ни отново за присъединяване към шенгенското пространство. Благодаря ви, господин Велев. Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа. Това е финал, уважаеми зрители, на твоя ден. И за днес, и за тази седмица.